Здравейте отново! Днес на вашето внимание ще представим почистване на отпадъчния контейнер за роботизирана пръскмокачка Suzuka, както и демонтаж на малкото колело, за да можем да го почистим, и монтаж на контейнера за вода и мопът на самата пръскмокачка. Започваме с почистването на контейнера за отпадъци. След като вече сме почистили нашия дом, спираме работата, изваждаме контейнера, взимаме четката, която се намира на капака, отваряме, отстраняваме основния филтър. Всичко това го извършваме над домашния кош за отпадъци. Изтърсваме събралия се боклук вътре в коша, оставяме на страна контейнера и с четката отстраняваме събралът се прах и други боклуци върху основния филтър. Основният филтър се мие под течаща вода, както и самият контейнер също така се измива след всяко почистване под течаща вода. HEPA филтърът се отстранява, той не се мокри, той се изтупва. Взимате го и над коша за отпадъци го изтупвате от събралата се финна прах. Този филтър се сменя на няколко месеца, в зависимост от това колко често почиствате вашия дом. Сега, сглобяването, след като вече всичко е изсъхнало, става по обратния ред, разбира се. Сглобявате обратно, поставяте четката и прибирате обратно в машината. Хубаво е колелото да се почиства отново след всяко почистване в дома, тъй като около него могат да се съберат косми и козена на домашните любимци. С тънка отверка повдигаме от единия край, след което леко и от другият. И колелото излиза. Примахваме металната част и избърсваме добре от насъбралата се козена и косми. Също така вътре с четката от контейнера може да избършим събралата се прах и ако има други съответно боклуци. Поставянето става леко на страни, слагаме колелото, след което го натискаме докато щракне. Така. Това е относно почистването. А относно поставянето на контейнера за вода. Самият робот отдолу, долната си част, има няколко отвора. Тези отвори служат, за да може контейнера да бъде поставен там. Поставянето съответно става последният начин. Той влиза вътре и така ние сме монтирали вече контейнерът за вода. Мопът, както за мокро, става също така и за сухо почистване, за бърсване. Просто ако желаете да е сухо, не е нужно да наливате, не трябва да наливате вода в контейнера. Поставя се последния начин, тъй като на самият контейнер за вода има велкро ленти, те залепят към контейнера много добре мопа. Ако решите да забърсвате, да правите мокро забърсване, е необходимо преди това да навлажните мопа и да го изтискате добре, за да е влажен. Пълненето на контейнера става от ето тази гумена тапичка, която се отваря така. От тук се налива водата. Може да сложите малко препарат за почистване на плочки или паркет. Затваряте. През тези тампони водата се просмуква и пропуска към съответно мопът и така постоянно го държи влажен. Поставянето трябва да е винаги на земята
Като пръкосмокачката нагласите така, че да влезне тази черна част, трябва да сочи също гумената тапа. И много лесно си нацелва отворите отдолу. Леко притискате и така вече сме монтирали казанчето за вода. И така, вече сме готови да забърсваме както сухо, така и мокро по желание на клиента.